Добър вечер, да се представя. Аз съм Стойка Драгиева и съм част от екипа на издателство Клет България. Тази вечер имаме удоволствието да споделим времето си заедно в един майсторски клас, който е свързан с образователни ресурси в четвърта подготвителна група. Идеята на майсторския клас е споделяне на полезни преподавателски практики, споделяне на идеи, ресурси. За целта с нас госпожа Людмила Танасова и госпожа Анна Георгиева. Двете ще представят ситуации в две различни направления. Направо давам възможността на Люси да се представи, да ви разкаже за темата, която тя е избрала, която е в направление околен свят, но толкова много междупредметни връзки прави и една толкова така важна тема в наши дни засяга, че смятам, че наистина много полезна информация ще сподели с вас и ще има идеи, от които може да се вдъхновите. Люси, заповядай, ти си. Добър вечер на всички. Приятно ми е. Людмила Танасова съм от град Русе, учител за момента в четвърта подготвителна група. И тази вечер с вас ще споделя една практика, казва се приятели, от направление околен свят. От доста години работим с издателство Anubis и с системата приятели, дидактическата система приятели. И тази вечер ще споделя една такава ситуация по образователно направление околен свят. Темата е приятели. Целта на тази ситуация е децата да се запознаят с деца от други националности и деца в, да го кажем, неравностойно социално положение. Очакваните резултати, които целим да получим с тази ситуация, са децата да разберат, че колкото са различни по физически белези, толкова си и приличат и са еднакви по това, че всички деца имат чувства, могат да мислят, обичат да се смеят, играят, скачат и въпреки различията, те се остават приятели помежду си и могат да бъдат приятели. Да не ги притеснява езиковата бариера, да не ги притесняват физическите граници на държавите, винаги може да се създаде едно такова приятелство. Отдолу съм поставила една думичка мотив, с вас искам да споделя следното. Преди доста години в нашата група така се беше случило, че имахме едно момченце, което дойде само за една учебна година от Чехия. То не знаеше въобще български язик, говореше само на чешки. Съответно и ние не го разбирахме и то не ни разбираше. И отначало комуникирахме по начин, карахме да ни показва какво иска. В детската градина децата играят народни танци. То се включи с такова удоволствие в тези народни танци. И след това то се замина за Чехия следващата година, но тук България беше при баба си. Всъщност това е смесен брак. Баща българин, майка чехкиня, но живеят в Чехия. Бабата след това ни съобщаваше, че той иска да се върне в България и да играе народни танци и да учи български език. В същата група имахме деца, които една Мирела, която живеят във Франция, но се връщат в България. Тя пишеше на някаква смесица между латински и български букви. Много неориентирани бяха тези деца. Имахме и една Стефани, която беше от Германия, и една Гергана, която родена в Испания, се връщат в България. Та това нещо така ни насочи, че трябваше да ги приобщим тези деца по някакъв начин, да заличим езиковата бариера, по някакъв начин те разбират някои български думи, но да се научи същността на тази дума. И нещото, което бяхме си направили като план за четвърта група, беше да работим много с български фолклор. И трябва да ви споделя, че беше, получи се някакъв невероятен резултат вследствие на българския фолклор. Тези деца заживяха като българи, мислеха като българи, танцуваха като българи, пееха като българи. Това, казвам, беше преди много години. Мислех си, че тази тема ще отмине, но от тук, особено през последните няколко години, се усеща страшно много актуалността на тази тема. Нашите съграждани все по-често заминават за чужбина,
много рядко някой от тях се връщат в България. При нас това се усеща, защото става обикновено или последната година преди детето да завърши детска градина, или след като е завършило, за да може да има възможност да се подготви за, извинявам се, за другата, за чуждата държава, за която заминава. И установих с времето, че тази тема, въпреки че така, това нещо го работиме преди много години, тази тема като актуалност остана и нещо, което е, тя се засилва. Та това беше и причината днес пред вас да представя тази тема за приятелите. Как се подготвих за нея? Подготвих се една малка презентация с изображение на деца от различни националности и континенти. Да наблюдават. Ето, тези деца са от Африка. За тях най-общо казваме, че са негри. Те си имат съвсем друго определение, но на този етап за тях това е, че има азиатчета, които се различават отново по външни бели, се с дръпнати очички, по-светъл цвят на кожата, черни косички. Оттатък за децата от Африка да забележат тъмния цвят на косата, на кожата, къдравата коса. Тук съм сложила една снимка на жена от арабския свят. Тя не е случайна, тъй като в самата ситуация приятели е застъпен тази тема. Там има картинка, която ще видите малко по-надолу, касае и смесените бракове. Да наблюдава децата, да виждат кои са различията. И в същото време, дори от тази снимка ясно се личи долу, че няма значение от коя държава са, те също като нас се усмихват, играят, общуват помежду си. След това дадохме възможност отново чрез картини да разберат и съответно къде живеят децата. Показахме негърските колиби, като отварям скоби, обяснихме на децата, че вече децата не живеят само единствено в тези колиби. Те там си имат и други стандарти, имат си нормални жилища като нашите, но като характерен белег. Показахме китайските пагоди, съвременните жилища и небостъргачите, пак като израз на, нашата съвременност. След това вече пристъпихме към нещо друго. На тази картинка по тази картинка говорихме с децата, че различията, освен от характер на физически белези, могат да са и като социално положение. И говорихме за децата, които не могат да чуват, за децата, които не могат да виждат, за децата, които не могат да се движат. Въпреки че по тези белези те се различават, отново акцентираме върху това, че въпреки това тези деца ходят на детска градина, ходят на училище, те общуват със своите връстници и се чувстват щастливи и равноправни заедно с тях. Ние имаме детенци с аутизъм в нашата група. Отначало беше много странно пред. Децата някак си страняха. То си имаше там негов тип на действие. Става неконтролируем. Но в последствие децата свикнаха с това. А това детенци свикна с тези елементарните правила в нашата група. Изчаква да свърши някакво занимание, тогава става вече да се играе така нататък. С две думи просто искам да кажа, че децата имат поглед върху такъв тип дете. Нататък ситуацията е, продължаваме с един провокативен въпрос. Какви хора живеят в България? Нека да разберат децата, че в България няма само единствено българи. И не само в България, в другите държави си има такива едни малки групи, етноси на хора с друга националност. Но въпреки всичко, независимо от какъв етнос са, хората родени в България са си български граждани. За да затвърдим всички тези неща, които си изговорихме, гледайки и наблюдавайки картините, изиграваме няколко ситуационни игрички. Разкажи за себе си, да кажеш: аз се казвам Мери, къде си? Роден съм в този град, той се намира в България. От този род. Другата игричка е за акцентиране на приятелството.
ние сме приятели, ние сме заедно. И последната игра импулс, тя хващате децата за ръце в кръг и просто ако лекичко се подаде сигнал с стискане на едната ръка, детето да продаде по всички деца, после с погалване на пуска, по този начин пак да се така да се сплоти екипа, да се сплоти групата, да има едно уважение и разбирателство между децата. И така като, тъй като акцента на днес на нашата среща е как използваме електронните ресурси на издателство Клет, в моята практика съм се изградила такъв тип работа. Когато говорим за нещо ново, на екран отварям електронния вариант на книжката и работим и коментираме заедно. На долната снимка показвам, тук ми е компютъра, т.е. по-малък екран, но тук имаме телевизор с по-голям екран и от компютъра изкарваме картината на големия екран, за да се вижда и да е удобно на всички деца. В процеса на коментиране на новата задача имаме и такъв момент, в който примерно мога да посоча едно дете и то лекичко с мишката да изпълни някаква задача. В случая тук имаха да свързват детенцето, което тръгва да се намира приятел. След това трябваше да отсветят или буска, или главичка по този начин. Не е проблем това за децата, тъй като първо всяко дете има някакво устройство вкъщи и после в образователно направление конструиране технологии има такива моменти, в които се запознават децата с такъв тип устройства технически. И ето тук показвам още малко от работата ни на екран. Тази работа е фронтална. Работим цялата група и наблюдаваме. Момиченцето в момента продължава свързването, продължава отцветяване. Тук задачата е като тръгне детето да се избира приятел и да маркира детето, което е харесано. Дали с отцветяване на коса, на дрейха и така нататък. Споменахме преди малко, че там, където ви казах за жената с арабските дрехи. Ето тук имаме такава жена, която върви с детенци и отново тук е застъпена темата за, и за смесените бракове, и за хората от други националности, които живеят в България по този начин. След като приключим фронталната работа на екран, децата преминават самостоятелна работа. Самостоятелната работа те работят в своите индивидуални книжки. Преценявам, ако задачата е нещо по-трудна, нещо не са доразбрали, оставам на екран това, което сме работили. Но ако е нещо, което са се справили, нещо, което бързо се освоили, затварям екрана, за да могат те самостоятелно да работят по своите индивидуални книжки. След като работихме по книжките, избраха си приятели, отсветиха ги, им предоставих по едно кръгче, в това кръгче да изобразят от детенци от различен тип. Дали ще бъде негърче, китайче, европейче, най-общо така се ги кръстихме, за да е по-разбираемо. Тук в момента те рисуват тези кръгчета и след това ги подредихме. И накрая им зададох един въпрос. Погледнете вашите книжки, те вече голяма част от тях разпознават букви, могат да четат, могат да буковат. И да погледнат книжката, да я обърнат от тази лицевата страна, от корицата и да прочетат какво пише на нея. Бяха много изненадани. По принцип, ние се казваме, че работим с тази система. Нашите книжки се казват приятели. Но една такава целенасочена форма на работа и когато всичко е подчинено на тази тема приятели, те много се изненадаха, когато се прочетоха книжките и разбраха, че и книжките им са приятели. Това беше толкова много добре за тях. Това беше основната част на това беше като цяло и ситуацията.
Електронните ресурси на издателството предполагат и ресурс за допълнителна работа. В електронните задачи, игри, упражнения намираме си подходящи материали за работа по темата, по която ни е била за деня. Например, аз с приятелите им предложих да слушаме приказката за дървара и мечката, защото там по един или друг начин отново е засегната темата за приятелството. Обикновено тези игри и упражнения ги използваме в допълнителни форми. Не в основната, в допълнителната, защото натоварва се много работата на екран и в един момент се разконцентрират децата. Поне това е моето мнение, така аз го усещам, когато работя с тях. А тук ще ви предоставя нещо интересно. Буквално дни преди да се срещнем днес, имахме едно обучение Lego Education. Обучението беше насочено обучение с конструктор Lego. Аз толкова години Лего конструктора съм го приемала само единствено като конструктор. Но след обучението, което беше 2 дни, се оказа, че той има много големи възможности и страшно много ни помага в ежедневната работа, във всяко едно образователно направление. И така, един ден извадихме конструкторите и продължихме темата за приятелството. Тук на тази картина едно момиченце започна да строи инвалидна количка за болни деца. Тук това момченце строи небостъргач. Тук имаме съвременна сграда, още една съвременна сграда и някъде, сега ще ви покажа в другите фото си, ето тук вече са направени сградите, това е китайската пагода. Това е негърското селище. Това са колибите, палмата, двете негърчета. Това е съвременният град, а това е момиченцето, което направи децата в инвалидните колички, рампа за инвалиди и жилище за инвалиди. Много интересно беше, единственото нещо, на което аз помогнах, беше момиченцето, което правеше нигърските колиби, хвана тези 2 конушчета и ме погледна, смисъл, то разбра, че трябва да има такава форма, но не можа да намери начин как да ги конструира. Единствено, тук съм помогнала и другото място, което имаше помощ, тази китайската къща, но тя в самия набор на конструктор имаше карти с модели. Това беше на модел и децата го направиха. Но много се изненадах на инвалидните колички и на съвременния град. Там без всякаква намеса и помощ, сами се справиха децата. И в един следващ такъв съвсем лежерен момент, в свободни игри и занимания, едно момиченце Криси така нарисува приятелството между децата. Това е, колеги. Люси, много ти благодаря. Аз също бях много впечатлена от това, което се върти в главата на децата и всъщност това, че те толкова бързо са попили темата за тези... Аз не бих ги нарекла различия. Това не са различни деца, това са деца, които рядко виждаме просто и затова си мислим, че са различни. А те са си там и ние ги обичаме и се радвам, че децата успяват да ги изобразят и знаят как изглеждат, макар и да ги виждат рядко. Люси, благодаря ти. И аз благодаря. Давам думата на Ани да се представи и да ви представи ситуация по български език и литература. Здравейте, колеги! Ами ние се познаваме с повечето колеги. Аз видях тук в чата имена, които срещнах и в предишните ни срещи. Казвам се Анна Георгиева, работя в детска градина Дружба в град Шумен. И колеги, благодаря ви, че сме тук, че сте тук, че заедно, благодарение на издателство Клет България, имаме възможност да участваме в този майсторски клас и да споделим добри педагогически практики. Това се случи в продължение на няколко срещи вече. Видяхме разработки на педагогически ситуации в различни възрастови групи,
с различни системи, приятели, моите приказни пътечки, с различни методи и средства и по различни образователни направления. Аз обаче, колеги, открих и нещо общо между тях. Любов. Любов на учителя към децата и любов на учителя към професията. Видях също така професионализъм. Във всички ситуации до тук видях професионализъм. Видях непрекъснат стремеж към усъвършенстване. Видях стремеж да бъдем креативни, забавни, интересни, провокативни за децата. Видях, усетих учители, търсещи и прилагащи новостите, новите интерактивни технологии, базирайки се обаче на утвърдената методика и на традиционните методи и средства. Аз съм щастлива, че в детска градина Дружба работя именно с такъв екип от професионалисти, всеотдайни, добронамерени, креативни, с големи сърца, изпълнени с много любов към децата и професията. В детска градина Дружба, надявам се и във вашите детски градини, за нас всеки ден, всеки миг е ден на екипност, на взаимопомощ, на отдаденост, на споделеност, на творчество. Безкрайно благодаря на всички колеги, които имахме възможност да гледаме до тук, за всички творчески идеи и потенциал, който ни представиха. Но искам и персонално да благодаря на колегите от детска градина Дружба в лицата на старши учителите, госпожа Ширин Якуб, която изнесе една впечатляваща педагогическа ситуация по образователно направление математика за втора възрастова група, на госпожа Красимирка Маринова, която изнесе педагогическа ситуация по образователно направление околен свят за втора възрастова група, на госпожа Светла Патева, която изнесе ситуация по образователно направление музика за трета група. Смело мога да твърдя и да заявя, че и останалите колеги от нашата детска градина има с какво да ви изненадат. Тази вечер, аз обаче, много е лесно да коментираш отстрани, но е трудно да се презентираш. Тази вечер аз ще ви представя една планирана педагогическа ситуация по образователно направление български език и литература за четвърта възрастова група. А глобалната тема ми е безопасност на движение по пътищата. Всички работещи в сферата на предучилищното образование знаем, че темата за безопасност на движение не съществува като самостоятелно образователно направление, а се интегрира във всички образователни направления в детската градина. Под формата на игри, казуси и така нататък. Очакваните резултати: децата да притежават необходимия речник за описване на места и посоки, да описват и представят ясен път или маршрут до вкъщи. Ключовите думи и изрази са улично движение, улично платно, светофар, пешеходна пътека, моторни превозни средства, безопасно място за игра и пресичане. Педагогическата технология е педагогическа ситуация, планирана по образователно направление български език и литература за четвърта възрастова група. Методите ми са словесни методи, беседа, обяснение, нагледни методи, показ и наблюдение, практически игри, като смело мога да заявя, че тук ще комбинирам традиционни и нетрадиционни методи, средствата, познавателните книжки и електронните ресурси на марка Anubis, интерактивна дъска, оперативен материал. Без да искам, пропуснах да назова под темите и се връщам на предишния слайд. Под темите ми са вече зная, спазвам правила. Образователно ядро, свързана реч, детето притежава необходимия речник за описване на места и посоки, описва и представя ясен път или маршрут до вкъщи. Звукова култура е следващото ядро. Тук ще трябва децата да определят броя на звуковете в думата, водещите цели, сами образователните цели. Образователната цел е затвърдяване знанията на децата за правилата за безопасно движение по пътищата, а образователните задачи
затвърдяване знанията на децата, за безопасните места за пресичане на уличното платно и знанията за ролята на пътната маркировка и сигнализация. Мотивиране на дейността на децата. Задачата е децата да помогнат на майката и детето от картинката на познавателната книжка и електронния ресурс да пресекат улицата по най-безопасния начин. Насоки за организация на различните дейности. Това е работа с познавателната книжка, връзка с други направления, околен свят, математика, музика. И така преминаваме към същината, хода на ситуацията. Всички ние знаем, учили сме методика, че ситуациите винаги трябва да бъдат съпроводени с една сериозна подготовка. Ние учителите работим 6 часа в детската градина, но се водим на 8-часов работен ден, като тези 2 часа именно са ни дадени за самоподготовка. Дали ще извършим тази самоподготовка на работното си място, или в къщи, или в библиотека, или в интернет пространството, това е дадено самият учител да прецени как, къде, защо и доколко. Но подготовката за една проведена методически издържана ситуация е, че първо трябва да имаме подготовка на децата, трябва да има и подготовка на учителя. Подготовката на децата може да бъде предварителна. Може да сме ги извели на наблюдение, може да сме прочели разказ, да сме слушали музикално произведение, да сме гледали презентация, филмче от интернет пространството и така нататък. Учителя. Подготовката на учителя трябва да бъде съпроводена с набавяне на информация по темата, набавяне на художествена литература, енциклопедии, учебници, атласи от интернет. Защо не да се разгледат всички електронни ресурси, които предлага издателство Клет България и така нататък. За самата ситуация подготовката е материали за унагледяване, табла, картини, видеофилми, презентации за самостоятелна, т.е. индивидуална работа на децата, картони, работни листове, фломастри, моливи, каквото е нужно за провеждането на самата ситуация по темата, и познавателните книжки, филмчета, мултимедия и така нататък, и така нататък. И естествено, както в началото казах, за да сме атрактивни, за да спечелим вниманието и интереса на децата още в самото начало, ние наистина трябва да си плануваме и би било добре още от предния ден как, с какви средства, най-подходящите средства, методи и похвати, най-подходящите материали, така че да провокираме интереса на децата. И сега аз ще ви въведа емоционално в темата безопасност на движение по пътищата. Умишлено ще спра звука, за да мога да ви говоря и да ме чувате. И така, нашата детска градина е много отворена по темата безопасност на движение по пътищата и обърната с лице към тази тема. Педагогическият екип сам проектира и собственоръчно превърна цялата сграда на детското заведение, може да се нарече, в 3D улично платно. Етажа. На всеки етаж колегите разчертаха кръгови движения. От първия до третия етаж по стълбите начертахме осева линия, улично платно с движещи се различни моторни превозни средства и пешеходци, пешеходни пътеки и така нататък. Поставихме пътни знаци, светофари. Така, по този начин, ние използваме всяко кътче на детската градина и всеки един режимен момент, за да ангажираме вниманието на децата по темата безопасност на движение по пътищата. Аз също използвах създадената база за психологическата база или по-точно за уводната част на моята ситуация.
след като вече си бях наумила какво да правя, дойде денят, в който трябваше да си проведа ситуацията. Изведох децата от групата, извън детската занималня, качих ги на третия етаж, те са големи, четвърта група, могат да се движат самостоятелно, могат да се пазят по стълбите, не е опасно. Събрахме се на третия етаж в фоайето, пред кръговото движение, което е начертано, и там им предложих да тръгнем на пътешествие. Ние сме педагози, които работим с деца. И игровата форма е най-добрата форма на педагогическо взаимодействие с деца от предучилищна възраст. Всичко е вълшебно, всичко трябва да е вълшебно, всичко трябва да е подплатено с много декори, с много атрибути, с много демонстративен и оперативен материал. Ето защо на ушки аз им казах, че им предлагам да тръгнем на едно пътешествие. Тръгвайки обаче на пътешествието, аз си бях подготвила един куфар. Естествено, като всички пътници на пътешествие, аз съм и такава, обичам много да пътешествам, с куфара тръгнахме с децата на пътешествие. Тоест, ние трябваше да слезем от третия етаж до първия етаж, където се намира нашата детска занималня. И така, с куфара, след като направихме разяснение, ще спра звука, за да мога да ви говоря. Първо направихме разяснение, как трябва да се подготвим за пътешествието, какво трябва да си вземем за изпът, как трябва да се движим. И докато пътувахме, спазвахме правилата за безопасно поведение. Тоест, разяснихме на децата, т.е. проведахме една кратка беседа по време на нашето така наречено пътешествие, че трябва да се движим в дясно, че трябва да пешеходците да се движат по тротуара, а моторните превозни средства се движат по платното. Коментирахме пътните знаци, които срещахме по пътя си. Може би виждате осевата линия, как децата се движат в дясно. Ето виждате знаците. Достигайки до даден знак, им задавах въпрос какъв е този знак, какво означава, за какво служи. Децата показваха различните моторни превозни средства, които виждате изрисувани по нашите коридори. И те не само ги показваха, но и ги назоваваха. И ето така, ние съвсем преходно достигнахме до нашата детска занималня, където всъщност започна и нашата основна част. Основна част от моята педагогическа ситуация. Какво ли има в моя куфар? Я седете на столчетата, за да виждате по-добре. Хайде да предположим, деца, какво ли има в моя куфар? Кажи. Да. Храна. Да. Телефон за спешни обаждания. Правилно! Всеки пътник трябва да носи това в куфара си, защото куфар. Вълшебни. Камиончета. Така. Седете спокойно на кръченцата си и моля да отворим първия камион. Слушайте внимателно. Но когато чуете изцяло гатълката, тогава ще ми отговорите с дигната ръка. Слушай, срещаме ги покрай пътя, в градове, села, гори. Те на всеки са приятели добри. Подчиняват им се даже най-големите смелчаци. Знаете ли ги и вие тези? Това са коли. Не. Пътни знаци. Точно така, аплодисменти! Това са пътните знаци! И да видим, казах ви, че отгадним ли гатънката, от куфара ще излиза това, което се крие в отговора на гатънката. Я да видим! Това ли са пътните знаци? Да! Нашият приятел Светофор.
Аплодисменти! Така, да видим в моя куфар. Ами да. О! Униформа. Ти помага. Точно така. А не ми казахте Така. Мисля, че вече добихте представа, но сега искам малко да внеса разяснение. Аз исках да изтръгна от децата отговори на тези понятия, които са ми заложени като ключови думи. Светофар, пътни знаци, пътен полицай. За да бъда атрактивна, за да бъда забавна, за да ги спечеля, в моя куфър си бях подготвила тези атрибути. И когато влязохме в детската занималня и започнахме същинската част на ситуацията, много време си чудих по какъв начин да задам своите гатанки към децата и така неусетно, свързвайки ги с темата безопасност на движение, открих тези три камиона и сложих текста на гатанките в тях. Така, по много интересен начин, децата отговориха на гатанките, дадяха ли правилен отговор, от куфара се изваждаха нещата, които бяха отговори на гатанките и децата се забавляваха. Мога да кажа, че след като отгатнахме гатанките, използвах и пътните знаци, и макета на светофара, и полицейската униформа, за да направя една кратка обобщителна беседа, да направя преценка, че са се справили добре, но и да затвърдя, както ми беше задачата в началото, знанията им за азбуката на пътната безопасност. Така, една кратка беседа, отново за тези атрибути от моя куфар, пътни знаци, светофар и униформата на пътен полицай. И преминахме към следващата ни задача. След като се справиха чудесно и след като аз ги поздравих, че са се справили успешно, бързо, аз им раздадох за награда, виждате залепени на фланелките им, кръгчета с различен цвят. Естествено е, свързвайки с темата безопасност на движение, моите награди да бъдат в цветовете на светлините на светофара. Жълто, зелено, червено. На съвсем произволен принцип залепих предварително приготвени, залепих тези емблемки, награди, както искате ги наричайте, на буските на децата и по този начин, по естествен начин, разделих децата на отбори. Като тук, преминавайки вече към следващата задача, използвах една дидактична игра – пъзел. Знаем, че децата много обичат да решават пъзели, да редят пъзели. Предварително направих цветна разпечатка на картинка пътен полицай, картинка пътни знаци и картина на светофар. На формат А4 разпечатах цветно и ламинирах това, което щеше да ми служи за образец. На формат А3 направих цветна разпечатка на същите картинки за самия пъзел. Също ламинирах формата А3 и разчертах и разрязах на парчета листа А3, за да направя самият пъзел. Умишлено избрах тези картинки, за да затвърдя още веднъж знанията на децата за тях, за тяхното предназначение и естествено да ни висят един път вкарани, пък да висят. Напротив, цялата ситуация се върти около тези понятия. Според цвета на жетоните, които получиха, предложих на децата да се отправят към своите маси и на самата маса, пак предварително бях поставила жетони, жълт, червен и зелен. Съответно, децата, които получиха жълт жетон на буската си, трябваше да отидат на тази маса и така, респективно, и следващите деца са следващите жетони.
Когато седнаха на масите, раздадах на всеки отбор цветен плик, в който бях поставила парчетата от пъзела и образеца, модела на самия пъзел. Децата с лекота, с голяма бързина се справиха, без да се затруднят. Фигурите бяха достатъчно големи, парчетата на пъзела достатъчно едри, така че по никакъв начин аз не можах да ги затрудня. След като децата се справиха с тази дидактична игра, аз ги поздравих, направих преценка, че са били внимателни и по най-бързия начин и трите отбора са се справили с поставената задача. След това насочих тяхното внимание към по-сериозната част на нашата ситуация. Тук имаме работа с учебното помагало и с електронния ресурс. Тези градини, които разполагат с интерактивни дъски, са облагодетелствани, децата са щастливи, учителите по много лесен начин представят учебното съдържание. Там, където обаче липсва такава дъска, наистина електронните ресурси пак могат да бъдат използвани, защото те могат да бъдат изтеглени на всякакъв вид устройство. И на лаптоп, и на таблет, и на телевизор. Така че отново можем да ги ползваме, само няма да можем да използваме интерактивността, т.е. там, където децата трябва да предвижват, да откриват скрити картинки, да играят с мемори картите, няма да може да бъде осъществено. Но това не е кой знае какъв голям проблем. И така насочвам вниманието на децата към познавателната книжка и към електронния ресурс, тъй като все пак да не забравяме, че моята ситуация е български, по образователно направление български език и литература. Аз основно и единствено се ръководя от моята цел и задача децата да съставят разказ по картина и да използват в речта си сложни изречения. Ако в беседите, които проведох докато пътувахме на нашето пътешествие, докато правихме обобщителната беседа, след като отгатнаха гатанките за пътните знаци, светофара и полицейската униформа, там не изисках от тях да ми отговарят с пълни изречения и да използват сложни изречения. То тук вече у нас задача беше за съобразителност, за бързина, за проверка на знания по темата безопасност, то тук вече в работата ми с електронния ресурс и познавателната книжка аз гоня своята основна и единствена цел в образователно направление български език, а именно да направят разказ по картина. И тук малко повече време ще отделя от ситуацията, за да изпълня своята образователна цел и задача. Насочвам вниманието към електронния ресурс. Едновременно можем да работим и с електронния ресурс, и с познавателната книжка. И поставям задача на децата да разгледат изобразеното на картината и да разкажат какво виждат. Къде се движат моторните превозни средства, къде се движат пешеходците, велосипедистите и къде е най-безопасното място да се пресича. Тук отново търся съставянето на разказ по картина и използването на сложни изречения от децата. Познавателните книжки са много добри на издателство Клет България, в случая марка Анубис, с много цветни изображения, с сравнително големи картини. Децата се ориентират много добре, без помощта дори на учителката. Въпросите на учителката са изписани непосредствено след картината, така че много лесно и за учителя да се ориентира в темата и да постави задачите за изпълнение от децата. Следва преценка от учителката. Поздравявам ги, че са използвали
в речта си сложни изречения, че са ми дали, направили много хубави разказчета по картината. И така преминаваме към следващата задача. Тук ще ползваме електронния ресурс, но и не само това, защото в ядро звукова култура, ако се върнем в началото на моята презентация, имахме задача децата да определят броя на звуковете в думата. И това, което е като поставена задача, е да направят това, т.е. да отброят звуковете на думата дете и на думата колело. Аз обаче като представител на старата школа и представител, който не само е родител на информационните технологии, които ни заливат, да, децата са деца на новостите, децата си ги искат, ето защо аз ги включвам, но се базирам и на старите методи и средства и похвати и използвам в моята работа всичко така, че да бъде балансирано. И колкото повече смесвам и колкото повече неща предлагам на децата, толкова повече време аз задържам тяхното внимание. Ето тук използвам предварително, естествено, създадени от мен, направени, подготвени магнитни табла с картинка на дете и изображение на дете, изображение на колело и отдолу модела на думата, като децата трябва да определят броя на звуковете в думата и да поставят толкова жетона, колкото звука чуват в думата. Тази задача реализирам по три начина. Давам просто идея. Това може да не се реализира в една ситуация, но все пак сме на майсторски клас и давам три решения. Първото решение е да ползваме старите традиционни методи. Ето ги, имаме магнитни табла, това става и на съвсем обикновена бяла дъска, това става и на съвсем обикновен лист хартия. Естествено, трябва да е в малко по-голям формат, за да работят децата групово, а може да работят индивидуално, но след това в своите книжки. Та първият вариант, който аз предлагам, е работа в магнитното табло, предварително приготвени жетони, детето излиза. Трябва да ви кажа, че всички искат да излязат. Четвърта група са. И когато работим последователно, и когато работим екипно с другата колежка, другата колежка на групата, имаме единодействие, единомислие и последователност, резултатите са налице. Всяко дете иска да излезе, всяко дете иска да определи броя на звуковете в думата и да постави жетоните в кутийките толкова, колкото звука е определило в думата. Много бързо, много лесно се справиха децата, искаха още и още и още. Следващият вариант, който ви казах, е на интерактивната дъска. Там могат да се сложат с маркера точки. И следващият вариант е да работят индивидуално в своите учебни помагала. Все пак, аз работя с четвърта възрастова група. Децата са големи, умни, знаещи и сме надградили до четвърта група толкова много неща, че ако съм задържала техния интерес, владея ги, не съм ги изпуснала все още, виждам си часа, че ситуацията ми не се протака във времето и имам време, аз мога да усложня задачата си и мога да им предложа да определят звук в началото и в края на думата дете и колело. Но пак казвам, много трябва да сме балансирани, не трябва да се изхвърляме с прекалено много задачи, просто трябва да следим, да владеем детската група и да си следим часовника. Прекалено дълга ли стане нашата ситуация, ние изтърваме децата. Правя преценка, значи след всяка задача правя преценка, след всяка задача поощрявам децата. Естествено, че не всички деца са на едно ниво в дадения момент. Може да дойде момент, в който някое дете ще изпревари другото. Някой ще задържи своето ниво. Но преценката
е на този етап. Учителят може да изкаже похвала към някои деца, които са били по-бързи, са се справили по-добре. Може да каже, че други не са се справили, но без да обижда никого, че с това дете или деца ще работи индивидуално и ще направи така, че и те ще се справят в следната ситуация толкова добре, колкото и другите в днешната ситуация. След това преминавам към следващата си задача – работа с електронните ресурси. Аз искам да изразя своето задоволство към електронните ресурси на издателство КЛЕТ. Тези електронни ресурси много улесняват учителя в практиката му, а на децата носят интерес, мотивация, по много лесен, интересен и забавен начин поднасят учебното съдържание. Електронните ресурси са най-различни. Аудиозаписи, музикални произведения, художествени текстове, интерактивни познавателни упражнения и задачи. Озвучени са, интерактивни са, дават обратна връзка. Има много електронни ресурси под формата на материали за онагледяване. Галерии, видеоклипове за наблюдение на околната среда, видеодемонстрации. И какво ли още не? И много образователни игри, като пъзели, скрити картинки, мемори карти, карти за оцветяване и така нататък. Децата обичат и с удоволствие работят с тези електронни ресурси. В моята ситуация, която подготвих днес, издателство КЛЕТ беше ми предложило три електронни ресурса. Не във всяка ситуация, за всяка ситуация има. И тук моето предложение към екипа на издателство КЛЕТ за всяка ситуация да има такива електронни ресурси, защото са в помощ на учителя и по много лесен начин представят учебното съдържание на децата. Та, в тази ситуация, в моята ситуация, да, ползвайки електронните ресурси, аз имам избор. Издателство КЛЕТ ми предлага три образователни електронни ресурса. Но пак казвам, учителът е този, който избира с какво и колко да представи, да предложи на децата. Най-важното е да реализираме, да изпълним образователните си задачи и цели. Как и доколко решава учителя. Ако имаме време, можем да, и ако децата се справят много бързо и лесно, ако нямаме никакви спънки и затруднения, защо не можем да предложим и трите, да използваме и трите електронни ресурса? Те са прекрасни. Но ако гоним време, ако ситуацията напредва, можем да се спрем само на един. И така, първият ми електронен ресурс, това е разкажи по картината. Къде и кога могат да пресекат улицата майката и детето? Аз мисля, че използването на този електронен ресурс в случая ми е много подходящ, защото, използвайки го, виждаме тук как има, всички знаете как работят електронните ресурси, не смятам да показвам нито видеофилм как се справят децата, нито как работят електронните ресурси, няма учител, поне аз не вярвам да има учител, който да не знае как се случва това. Исках да кажа, че хубаво е и би било много полезно за моята информация да използвам за моята ситуация този електронен ресурс, защото ще мога с него, провлачвайки частите на пъзела и оживявайки, съживявайки, отцветявайки, както искате да наречете тази картина, аз ще мога да я използвам с децата, за да реализирам пак моята основна цел и задача – съставяне на разказ по картина. И да ги провокирам и да изискам от тях отново да използват в речта си сложни изречения. Така че този електронен ресурс на мен ми върши прекрасна работа за днешната ситуация.
Всички искат да излязат, всички искат да пипнат интерактивната дъска и всички искат да покажат колко много са научили. Следващият електронен ресурс, който е за тази ситуация отново, но пак казвам, не е задължително да я използваме. Можем да се спрем до един електронен ресурс. Това са мемори карти. Обаче те са много обичани от децата. Развиват наблюдателността и съобразителността на децата. Задачата е децата да открият двойките карти, които имат еднакви изображения. Много желаещи, всеки иска да дойде на интерактивната дъска. Някога се случва да не се познаят картите, но за това има помощ и от учителя, от другите деца и така достигаме до третият електронен ресурс, който можем да използваме. Отново пъзел. И отново ще се появи картина с улично движение и отново отправяме задача към децата да назоват какво виждат на рисунката. Назовавайки, те отново ще направят ще съставят разказ по картината, отново ще изискаме от тях да използват в речта си сложни изречения. Накрая, отново учителът прави преценка за свършената работа, поздравява децата, че са били внимателни, прецизни, съобразителни и правилно са подредили пъзелите, съставили са разказ по картината, използвали са сложни изречения, открили са двойките еднакви мемори карти. И така, пак повтарям, може да използваме всички ресурси, можем да използваме толкова, колкото си искаме. Това, което издателство Клет ни предлага, е просто примерно, просто едно улеснение за учителя. И така, ситуацията вече е към своя край. Знаем, че всяка ситуация завършва по различен начин. Може да завърши с музикална игра, примерно с любимата детска песен за пътните знаци. Децата я пеят с удоволствие. Можем да завършим и с подвижна игра, спазвай правилата, бъди внимателен на пътя. Аз, примерно, бих заложила на второто. Бих провела подвижна игра «Спазвай правилата», защото тук отново ще вкарам нещата, които внесох в началото на моята ситуация. Отново ще вкарам униформата на пътен полицай, ще облека едно дете. Отново ще използвам жетоните жълто-зелено-червено и три деца ще ми направят светофар. А останалите деца могат да държат в ръце пътните знаци и тези, които ще останат накрая и ще бъдат моторни превозни средства или просто пешеходци на ушким, всички ще бъдат включени в ситуацията и всичките моторните превозни средства, децата моторни превозни средства и децата пешеходци ще следят и ще спазват пътните знаци, покрай които минават, държейки ги децата и сигналите на светофара. Всеки учител може да се разиграе играта както си иска, по какъвто начин си иска. И така, аз мисля, че достатъчно владеех децата. Не бива да превишавам времето, което е за четвърта възрастова група и не бива да отекчавам децата повече. Но в един следващ режимен момент, в свободни режимни моменти, в допълнителните форми на педагогическо взаимодействие, аз мога още и още и още да затвърдя знанията на децата по темата безопасност на движение и отново да изискам от тях да съставят разказ по картина и да използват сложни изречения. Но тук в момента, в следобеден режимен момент, ви предлагам една игра, дидактична игра, позволено-забранено. Въпроси и отговори. В какво се състои тази игра?
Предварително аз съм си направила. И така, за всички. Аз съм си направила съвсем обикновени цветни картончета с различен цвят. Разпечатала съм си въпросите, с които искам да провокирам децата чрез тази дидактична игра. Минавам и съм си ги залепила на картончето. Минавам покрай всички деца. Всяко дете си избира картонче и идва при мен. Децата не могат да четат, затова аз прочитам въпроса, а останалите деца от групата само с израза, само с думичката позволено, забранено, дават отговори на моите въпроси. Като въпросите ми са примерно: кола тръгва на червен сигнал на светофара. Позволено или забранено? Децата отговарят. Следващ въпрос. Пешеходец се движи по тротуар. Позволено или забранено? Отговарят. Сега ще ви прочита набързо въпросите. Деца играят с топка на пътното платно. Две деца се возят на предната седалка в автомобила. Майка с дете е пресичана на пешеходна пътека. Шофьор управлява автомобил и говори по мобилен телефон. И така нататък, и така нататък. Естествено, в моите въпроси има провокация. Има верни, има и грешни. Но това е самата игра, която аз съм заглавила позволено, забранено. Значи, ще има отговори, които на които не е вярно това, което е записано, и трябва да кажем, че е забранено. И така нататък, и така нататък, докато децата имат интерес. Загубим ли интереса, вече трябва да спрем. Трябва да се усетим и трябва да спрем. Още едно предизвикателство в свободен режимен момент, в допълнителни форми на педагогическо взаимодействие. Аз съм приготвила решаване на казус. В какво се състои това? Предварително на магнитните табла, използвайки тези магнитни лепенки, аз съм избрала така, че да направя три реда с две колони, като на първия ред съм поставила една картина, която дава верен отговор на моя въпрос. А на другата картина е грешно. Тук отново провокирам децата да направят разказ по картина. Вече как ще ми го направят този разказ, зависи от мен. Дали ще се избера капитан на отбора, пак мога да разделя децата на отбори, мога да избера капитан, който ще бъде говорител. Може всяко дете, едното да каже за първия ред, другото за втория, другото за третия, така. Това зависи от учителя. И мога да ги разделя пак на отбори според жетончета, според цветчета, според различни неща. И децата, целта, задачата е децата да разгледат предложените казуси от двете страни на колоните, на редовете, да направят, да помислят и да кажат кое е правилното, кое е грешното, и да дадат правилен отговор, като съставят разказ по картина. Колеги, това бяха децата от група Мечта. Аз сега искам да ви поздравя с една песничка по безопасност на движение по пътищата. Под формата на игра, разбира се, използвайки всички неща, които трябва да съпътстват
обучението на децата по безопасност на движение. Ето, виждате вътрешна зона, вътрешна подвижна зона, която може да се сложи в детската занимавня, в физкултурния салон, на интерактивната площадка в двора на детската градина, съобразена с детски мини-автомобили, колелета, велосипеди, мотори и така нататък, с пътни знаци, светофари и други. И виждате как децата влизат в роля. Всичко е под формата на игра. Всичко е под игровия замисъл с съответните атрибути. А това е още един поздрав от децата от нашата детска градина. Ние, за щастие, разполагаме и с интерактивна площадка по безопасност на движение в двора на детското заведение, снабдена с маркировка, с пътни знаци, с светофарна уредба и на нея вече. След като сме направили, след като сме изучили азбуката на безопасното движение, казах, че тя може да бъде интегрирана във всички образователни направления. След като сме научили всичко на теория, вече можем да излезем на интерактивната площадка и децата да разиграват вече съответни казуси практически в една близка до реалната среда на интерактивната площадка. Нямаме време за целите клипчета, но може би като за финал, децата обичат да се превъплащават в ролята на полицаи, полицайки и искат да станат опасна. Нашите колеги обърнат към темата безопасност. За щастие, има много песен репертуар, който може да бъде използван по темата на деца от различни възрастови групи. За щастие на пазара вече има много дидактични материали, които можем да закупим и да бъдем атрактивни за децата. И така, колеги, исках много неща да ви представя. Надявам се да съм била полезна и се надявам, че с така представената ситуация, достигайки до нейния край, аз за себе си съм удовлетворена. Мисля, че поставените ми задачи в началото на ситуацията, аз изпълних с децата по един интересен, забавен, атрактивен начин, с цената на голяма моя подготовка предварителна, но се заслужаваше. Чувах възгласи от децата, чувах и виждах как те реагираха на всяка изненада, която излизаше от куфара или от вълшебната кутия. Радостта им от обиколката ни, пътешествието ни по коридорите на детското заведение и удовлетвореността ми бе голяма. Мисля, че ако всички се постараем да направим в седмицата по една такава ситуация, ще бъдем наистина удовлетворени от свършената работа. А това, че имаме и възможност да ползваме готовите електронни ресурси на издателство Клет България, това е едно голямо преимущество за нас, учителите, работещи в сферата на предучилищното образование. Благодаря ви за търпението. Благодаря ви за позитивизма. Ами, и аз благодаря на всички колеги, които отделиха от свободното си време да присъстват на този майсторски клас.